ли съм на вечна самота? Да скитам по света като безделник, далече от любов, от обичта, сред хора да живея ночелник. Изкупувам ли на някого греха? На майка, на баща, на прародител? Такава ли е моята съдба? На грешните животи изкупител. По този път ли трябва да вървя? Това ли е живота ми кърмичен? Душата да разкъсвам, да кървя и на вечна самота да съм обречен. До края ли ще бъде все така? Ще изкупя ли на всички греховете? Или ще трябва да се отрека от обич, от любов и от боговете? По този път ли трябва да вървя? На майка, на баща, на прародител? Такава ли е моята съдба? На грешните животи изкупител. По този път ли трябва да вървя? Това ли е живота ми кърмичен? Душата да разкъсвам, да кървя и на вечна самота да съм обречен. До края ли ще бъде все така? Ще изкупя ли на всички греховете? Или ще трябва да се отрека от обич, от любов и от боговете? Това е твоя дар за мен, такъв живот си ми улисал. Душата ми да страда всеки ден, без обич, без любов и без смисъл. И без смисъл.